Здравейте хора, почваме с нов епизод на Minecraft Multiplayer с Станислав. Аз съм Зайде. Много як си бе. Изчакайте малко, нали трябва да включа и брато. Да. И сега получава ли се, значи трябва да се получи. Да, ето. И сега ще влезе. Ето го. Това е той. Събира и дърво, чули ма? Да. Вие не мисля, че ще го чуете. Той ще ми нещо като помощник. Той ще снима с мен. И така, сега да събираме дърво и да оцеляваме. Надявам се тази поредица да ви харесва. Бате, изчакаш, искам да се направя на друга и така. Той е сега, малко ще правим настройките. Не, изчакайте се накрая. Само за малко ще му помогна. Ето. Да, той си вече го прави. Продължаваме. Съжалявам, че не го чувате, ама така става. Аз само го чувам и ще му кажем какво да прави. Събирай дърво, чули? Да. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Ти дърво сега събирай. Ей, сега и брадва ще ти дам. Ето, колкото дърво имаш, чакай. Го сложи в този чест. Добре. Ей, там ти сложи чест. В честа слагаш ли? Давай. Така ли? Обработи си дървото, точно така. Хайди. Дърво. Аз ще почна къщата. Къде? Сега... Кой? Ами, не знам, защото сега снимаме с бати. Сега, така. Изчакай. Аз имам... Сега почвам къщата. Бате, аз имам ли и такива? Остави дървото, което имаш в честа, бе. Стига си досадничил. Това е в честа, нали съм ти сложил един чест там. Дърво. Колкото дърво имаш, слагай го и събирай още. Ами, аз вече го сложих. Добре, чакай. Ще направя брадва да събираш напред, да искам. Купички, ела тук ти хвърля брадвата. Дойде. Вземи си я. Готова. Ма аз имам сега купчета. 20. Сега още камък ще трябва да събирам. Къде има още дърво? Там не виждам. Едно. Събирай колкото можеш повече дърво. Ще трябва. Съжалявам, че не го чувате, може да чуете разни неща от телевизор, но не мога да го правя това. Аз съм леко болен, да ви кажа. Готово, правих сама малко изкашлях както трябва. И така, той ще събира колкото мое дърво, ще ми помага за къщата, като събира дърво. Той ми е като помощник. Ще ми помага. Само да ви кажа, аз играя от телефон, той играе от таблет. Възможно е така да се играе. Напълно възможно. Мисля и той да снима, само че не знам, нищо не се получава на таблета това приложение за снимането. Хора, качил съм клип, значи как да снимаме на тел. Сложи дървото в честа, че казах, бе. Сложил го, бе. Чакай да рекопа. Ама имам купчета, виж. Сложи всичкото, че дърво в честа, бе. Добре. Нищо няма в този чест. Абсолютно нищо. Удари ма, нали? Не. Сложи си дървото в честа. Ама... Да го видя. В честа. Къде ми е дървото? Къде? Не ми пука, слагай в честа. В честа искам да го сложиш. Не, там ли е честа? Да, тук е честа. Слагай всичкото.
Махалник. Без дърво. Без брадва. Сега отивай с твоята си брадва да си отсичаш още дървета. Ай, тук е паднало едно. И Искам да го така. слагам в чест. Може и да го чувате, но той нещо са се прави на голямата работа и не прави какво му казвам. Правя. Ей, там има И стига си го обработвал, може и да не обработва. Извинете, хора. Може да не е обработено, защото ще правя чаркол. Имам печка, има. Си бери си дървото, искам много дърво. Да, точно много е. Къщата е голяма. Виж колко ще е. Точно чак. Ако съм така. Кой ме удари? Не съм аз съм си в къщата. Да ти строя къща. Твоята къща къде? Дай ми дървото. Изчакай. Не го обработвай, дай ми го така. Няколко дърво ми дай. Така. Дадах ти всичкото. Събирай сега още. Това е един стак. Който не знае колко е един стак е такова, един стак е 64. Чакай. Бате, ще ме направиш да леча. Чакай. Ще трябва да се кача отгоре на дърво. Ти добре ли си да летиш, бе? Просто ще сложиш някакво копче и ще си го вземеш дървото. Сложи си копче. Дърво. Слагай го тогава. Слагай, скачай и го слагай. Сега пак скачай така. Така. Вие не виждате какво прави той. Вие виждате мен. Той е, който знае повече за Майнкрафт. Айде. Къщата е готова, Вики. Може да се прибереш. Ау. Не съм си стигнал дървото. Бе, остави го, аз ще го събера някой ден. Ама само, че трябва да си изчупя моето дърво, което съм направил и е догоре. Айде. Сега малко се позабавяме. Клипа вече е 7 минути. Ще стане след 1-2 минути нощ. Така че да се прибираш бързо. Отивам в къща. Ето там ли дървото по-добре? Направи всичко, което трябва. Къде? Здрасти, Дени. За теб съм. Аз се казвам Бозайдер. Бозайдер. Здрасти, Бозайдер. Аз се казвам Шомбал. Не се лъгави. И така, къщата е уютна. Сега ще свършим клипа след няколко минути. Аз се слагам дърво. Ето, вече става късно. Слагай всичкото дърво. Сложих си. Значи, тук Ама нали можеш да си направил дърво нещо от това ще е, да ви кажа, бате, на виж. неговото име. Да, вземи това дърво от печката. Неговото име, естеството му име е Виктор. Аз казвам Денислав, само че просто защото и аз играх там на таблета и той Исак. Ще кръстя епизода Minecraft Multiplayer Хора ще видя. Ние нямаме легла. Най-голяма работа. Другия епизод ще... Да, вече ти зъмбита. Ето ти меч. Къде? Може ти потрябва. Ето. Само, че не излизай. Няма. И така. Няма да те бия. Аз ще гледам. Има ли зомбита? Ти си момиче. Видял го. Хора, това мисля да е за епизода.
Идвай тук веднага, бе. Аз видях. Мани са оттам. Това е за епизода ни. Майнкрафт ултра мултиплеер. Ще видя как ще го кръстя. И това е всичко от нас. И до чуване.